И здравейте, дами и господа, аз съм SurvivorBG и днес ще ви покажа как се снима клип с Bandicam. Така, първо, тук ви е нагласена папката. Тя в началото е друга папка, но аз съм се направил тази. И тук са там, нали, видеоклипите. Така, Bandicam, прозорец винаги на върха, както искате. Сортирай Bandicam минимизиран в трея, но никога не цъкайте Bandicam с Windows. Сортирай. Това. Тук е запис и паузата. Записът е това, когато почвате и спирате видеото, а паузата, например, когато ви зарежда някоя игра, цъкате нулата както аз съм се направил. Вие може да направите нещо друго, например 1, 2, 3 там. Или end, delete. Както и да е, аз съм се направил на 0. И добави ефект при клик. Това е ето това, което правя в момента. Да. Ето тези червени точки. Това се прави от настройка на ефекти. Добави ефект при кликване с мишката. Цвят при ляво кликване и дясно. Това е ляв и десен бутон. И тук ефект на светената мишката и както да е. Тук звука може да си правите микрофона, настройката на звука, веб камерата и това е общо взето логото. Тук си правите всичко там. Всичко общо взето така. Клавиш е в 11. Съм го направил аз. Прехванете екран така. Това е по ваш избор. Моето е формата ми е JPG. Не знам как. Високо качество. И това тук вече е регистрация и такива работи. Това е общо взето. Това също е много важно. Това може да изразвате общо взето, да изразвате клиповете. Това, което не сте поискали. На Bandicam и Bandicam как да ги инсталирате ще е долу в линка в описанието. Това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате или да лайкнете. До скоро!